Танцовият спектакъл на Стефания Георгиева «Кукери» е притча за хаоса между умирането и сътворението, за стихиите в човека и извън него, за първичните сили, които тъкат и разпъват нашия свят. Самата Стефания Георгиева вижда в спектакъла изследване и навлизане в мъжкото пространство, забранено за жени. Последно време забелязвам, че доста момичета имат интерес към този обичай и въобще към българския фолклор като цяло, нашия народ, така да кажа, има интерес. И мисля, че това са някакви теми, които е интересно да се изследват и като... Ми е интересно и като хореограф да ги изследвам, и като дълбочина, нещата свързани с цикъла, с женското начало и с раждането, и с умирането, неща и теми, които са свързани много и с жената, не само с мъжа. И не само с гоненето на злите духове, ами с изследване на злите духове вътре в нас и как ние се освобождаваме от тях. Спектакълът е базиран на обичай от Странджа, наречен бял кукер. Ние ще се концентрираме върху един образ на кукера и ще използваме ритъма на самия кукер, който винаги е бил в 5-8. Така че ще имаме скачането типичното на кукера и тази енергия, свързана с земята, но тя няма да е тази, която обикновено срещаме по фестивалите и... За спектакъла голяма част от актьорите посещавали курсове по танци, за да могат да се слеят с ритъма. За нас сцената никога не е лесна, иначе нямаше да сме тук и нямаше да ни е интересно, ако няма някакво предизвикателство. И със сигурност беше изключително трудно. Танцорството и танца и актьорството според мен се припокриват заради партньорството. Така че синхрона, както и при нас, трябва да върви, да речем, с диалозите, така и при тях трябва да върви при танцорите с хореографиите. Така че мисля, че там намерихме ключа как нашето мислене да го прокараме в партньорство с останалите. Премиерата на спектакъла «Кукери» ще бъде на 19 февруари от 19 часа на сцената на Шуменския театър.